И това май прорязано. Де, това не може да е от... И кой то си зроте? Ли тук вече от това по-мама да това... Това не, тя много кръв е изгубила, то просто. Ще подигнеш ли само главата да се види? Колкото и да такова. Не, това не е животно. Това е човешка намеса. Тя дигни да се види, че от край до край. Или... Тя е отзад. Да, цялата бе, по цялото, от тука почва до другото ухо. Целият врат. Като примка, като прирязано. Да, то точно си е рязано, то не е...